заповядай на сцената. Браво, момче! Браво, момче! Дай, Крис! Виж го, нахъсан! Разкъсай! Самочувствие! Здравей! А, здравейте! Как се казваш? Кристиян Симеонов. Кристиане, откъде си? От Перник. Е, маняк! Ма вижте какво, Перник е голям град. Верно е. Да. Така че... И опасност си дебнат от всякъде. Така. Сега, Кристиане, ти си на колко години? На 30. На 30 години се занимаваш с какво? По принцип, ако говорим за работа, принцип. Съм гумаджия. Гумаджия. Добре. Но иначе се занимавам с много други неща. Разкажи ми с какви неща. Като, например, хип-хоп песни по моя YouTube канал. Добре, колко последователи имаш в твоя YouTube канал? Не много. 20 човека. Ама от сърце? Да. Те роднини да са, пак ще е готино. Не, не са роднини. Нищо. Просто мои съседи. Какво ще правиш добре сега? Ще танцувам хип-хоп плюс малко движение на брейк. Да, добре. Абе, дай му. Сцената е твоя, заповядай. Айде. Дай, Криска. Една пръстена, бе. Опа, един пръстен. Падна. Пръстена! Па гледай как се точи пръстена. Да, и обикаля. Оп! Оп! Айде, дай! О! На токчета! Е, вие сте партия, Енимал! Пръстена си падна! Моля ви се, бе, дайте още малко музика, толкова беше хубаво! Не ми си искаш да свършваш на Кристиане, ти си голям идиот, сладур! Извинявай, че се качиха, ама аз исках да ти бутна едно рамо, защото си градски. И понеже хип-хопа малко липсваше, нали, и елементите на брейк. Да, аз запитах, ама малко, че се каза, че подпознах. Той не е, значи Кристиан каза, че ще покаже малко хип-хоп. Той показа малко хип-хоп. Ще ми се да чуя катото, да, какво мисли. Да. Кристиане, ти пи да ли си нещо преди да дойдеш тук? Не, изобщо. Не? Много ми хареса твоя номер. А, професоре, вие като последовател на Лутанг и Тупак? Не ме грабна, защото аз може би и не разбирам. Сигурно. Разбирате, разбирате. Колеги, искате ли да гласуваме за Кристиан? Кристиане, 4 пъти не имаш от джурито на България Търси талант. Не продължаваш напред, но всички ти пожелаваме успех. Обаче ти харесваме всички, ти пожелаваме успех. Чао, Крис. Чао, Крис. Айде, Перник, поздрави! Къде обърка нещата според тебе ли? Честно казвам, се препънах на първото жене, като исках да се завъртя. Там се препъна? Да. Това ти изигра лоша шика? Да. И до година пак се пълна. Айде, Бронка, поздрави на Перник. Казвам се Иво Начев, на 33 години, по Пловдив. На 13 записах първата си песен и от тогава не съм спирал да нареждам. Дразна са на рапори, които не със себе си преиграват и пеят за неща, които не са им се случвали никога. Текстовите им са назаем взети. И то се лечи винаги. Здравейте! Здрасти! Казвам се Иво Начев, на 33 години, от град Пловдив. Ще ви изпълня моя авторска песен. Текстът е мой, а инструментал е от битмейкера Ready God The South. Песента се казва Любимка. Чудесно! Една песен за любовта ще чуеме и може би още нещо ще ни бъде изпято. Всичко хубаво. Благодаря. Зиги фо-о-о-о-о. Год, год, талент, талент. Толкова си сладка. Ти си шоколадка. Да,
И ще отред кого ся веднага огладнявам. Толкова си сладка, сладка, сладка. Ти си шоколадка. То на тази възраст малко му трябва, човек. И ще отред кого ся направо полудявам. Толкова си сладка, сладка, сладка. Ти си шоколадка. Да. Чуя ли гласа ти, устните ти, като ги докосна, търся епитет. Луната свети, звездите греят и две сърца сега в едно ще се слеят. Е-е-е-е. Ти си моята любимка, леко чупогашника, да не пусне влимка, нали не ти се спинка. От сън спомени няма никви, смеш ти е хубаво, така че свиквай. Аз не съм от вчера, тук съм отдавна и играта вече почна и е явна. И щом пред гуся веднага обладявам. Толкова си сладка, сладка, сладка. Ти си шоко, шоко, шоколадка. Сладка шоколадка. И щом пред гуся веднага обладявам. Толкова си сладка, сладка, сладка. Ти си шоко, шоко, шоколадка. Само ти ме правиш, бебе, да съм в хайпа. Пълнем се ти пърни. Иво, малко продължи повечко, тъй като Катето видимо много те хареса. Може ли да ви покажа един танц? Разбира се! Ау! Саше, може ли да потанцувам с Иво? Ти да потанцуваш? Е, той ме покани на танц. За мен няма никакъв проблем. Стига да не избягате някъде в Скандинавията. Иво, имаш златен зъб? Еми, то само това е златен. Това няма златен бутон и само кисове. Ма ти си имаш златен зъб, за кого ти е златен бутон? Точно, за това. Малко беше фалшиво. То фалшивото е модерно в момента. Евелин, кажи моето момиче. Малко римите на мене ми бяха такива скучни и нали, еднопластова ми беше и песента, и ритъма малко не беше моя. Няма да продължиш, моето момче. Обичай България, чакаме те. Обичам България, обичам и вас. Благодаря ти. Благодаря ви. Всичко хубаво. Обичам, чао. Аз ако бях едно 40 години по-млад, може би щех да стана певец. Айде, давайте още някой рапър. Добър ден. Добър вечер. Добър вечер. Как се казваш? Емил. Емил, откъде си? От Варна. От Варна. Добре, какво ще ни представиш? Sunny Beach, моя авторска песен. Така, добре. Тематично. Чакам с нетърпение да чуя, сцената е твоя. Мерси. Аржентина. Гобщо момче, ще бъде ли добър? Да. Sunny Beach, морето, 2020-та. А, я. Дато морето живо. Нещата не потръгнаха. Съни бич, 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 далеч от проблеми, далеч от интриги. Винаги с моите пътувам напред и не гледам назад и бутам. Не ми ли обидно, че другите 159 песни? Имаме само слънце пече, глей го, глей, така мога по цял ден. Музика, жени, шампанско, всичко гърми. Я, всичко гърми, колоните на макс, на макс, на макс. Да се чува, той е бас, той е бас, той е бас. Не ме разбират, това е признак. Забравиха вечни писък. За нас няма високи летви. Плащаме сметки, касови билишки по сталячето. Остава тайна. Всяка първа викам, че ме е трайна. Съни бич, съни бич, съни бич, я. Съни бич, съни бич, съни бич, о. Съни бич, съни бич, съни бич, я. Съни бич, съни бич, съни бич, съни бич, съни бич, съни бич, о, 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 е, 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 е. Много дълга песен! Липсваха много неща в това изпълнение, затова ударих хикс. Не ми хареса. Емо, не си дорасъл още за рапър, братче. Мисля, че трябва да поработиш още на това. Има, има хляб още. Седи. Ами колеги, да гласуваме. Нико? От мен имаш не. Емо, за съжаление, ще ти дам и аз едно не, въпреки че мъка ми пада, ама защото си симпатично момче. И аз съм не.
Емо, три не, но аз ти давам да, защото си симпатичен. Благодаря. Продължавай. И всичко най-хубаво. Хубав ден. Здравей, добре дошъл. Как се казваш? Казвам се Любомир Владимиров Маршалов. Маршалов. От град Видин. Любо от Видин. С какво се занимаваш, Любо? С музика, с пеене. От колко години? От малък. Къде пееш? Къде свириш? Сега никъде не пеем. Защо? Нямам къде. Нямаш да пеем. А за какво да пееш? Кажи ми, за какво пееш? Да се зарадва хората. Ти за хората пееш? Да. И сега ще пееш за хората? Ще пеем. Ами виж колко много хора има. Хиляди пъти по толкова те гледат в момента. Сцената е твоя, Любо. Чичо Любо е балкански звяр! Е, не бе, тигър, бед! Чичо Любо е човека! Чичо Любо! Човека на народа! Чичо Любо! Чичо Любо! Ей, откъцам си, роди ю! Никът нищо не съм имал. Само ти си моя била. Защо си ме оставила? Само ти си моя била. Защо си ме оставила? Чакме не хикс дойде. Това няма край, бе, братче. Любчо, притеснен ли беше? Не. Не. Не съм притеснен, аз съм много весел. Виждам ти, Любчо, ти пя за хората ти се радват. Любчо, на какъв език пееше, защото се не разпознахме никакъв език? На сръбски. На сръбски? Ама измислен сръбски. На сръбски пях. Аха, това не беше сръбски, професоре. Това беше измислен на език. Абе, в рамките си на обучението по медицина, два семестъра имаме психиатрия. Да. И там имаше хора, които си измисляха езици. Някой път е интересно. Любчо! Да? Аз не съм специалист, не съм музиковед, ама не ми хареса. И ако трябваше Любо да ми пее някъде в заведение или в концертна зала, нямаше да ми хареса пак. Нека да гласуваме. Любо, от мен имаш не. Катерина Евро. Еми, моля. Любо, извинявай, ама и от мен имаш не. Професор Тодор Кантарджиев, моля. От мен е не. Тичо, Любо, какви ли мисли му минават момента? И аз гласувам също с не. Любчо, пей за кеф. Другото ще дойде, ако трябва да дойде. Пожелаваме ти успех и ти благодарим много. Аз се казвам Гилберт Стефанов, на 19 години, от град Лясковец, по-известен като Гибо Бейби. Виждал съм те в интернет и то не веднъж. Хора като мен се раждат веднъж на милиард години. Не бих казал, че съм интернет звезда, по-точно сензация. Смятам, че съм най-добрия в това, което правя, без значение кой какво мисли. Давай, давай, давай! Ти си, момче! Ехо, здравей! Здрасти! Сега, искам да ми кажеш какво да очакваме тази вечер от теб.
Днес ще изпея една моя песен. Да. Текст от мен измислен, а бита е от интернет. Давай, сцената е твоя, Пиле. Благодаря. Твоята мацка е тук. Търсите даже по Бога. Моля те, спри да се криеш. Ти така ще ме убиеш. Без тебе съм нищо. Боря се излишно. Изгубно се вече. А време майки, бобеви, обърка. За тебе аз мисля сега. В главата ми си не излизаш оттам. Защо ме накара в теб да се влюбя? Сега ми е трудно аз да те загубя. Душа... Обичам те, мили, при мен ти ела. Явиш ме, дори аз ти сук не усещам. Къде съм, какво съм, без теб не се сещам. I want you to come to me, baby. Don't you see that I'm suffering for you? I cry a lot for you. Let's go up. Намери ли ти по-добра? От мен не вярвам, да е така. Причете ли човек, който преди малко е бал? Не. Това ми причина човек, който ще реве след малко. Ей, мухля, ти си любовта на моите мечти. Винаги ще е така, с друга не ме бъркай ти. Обичам те, това никога не се промени. Няма да се позволя с друга пак да бъдеш ти. Аз знам, че ме обичаш, но се греш. Много ти даде, че не си малко, сега голям и мъдър вече си. Всички ми казват ти за мен, че просто не си долаз. Без теб не мога би отиде, дай да тръгваш си. Do not be far from me, my king. Without you, I will die alone and sad forever. Don't leave me. Don't leave me. Please, don't leave me. Само майка ми го държи в играта. Гибо, беби, йо-йо! Публика, ти скош! Не правите ли? Защо така правите? Гибо! Гибо, не ги слушай! Хората те харесват, ето искат. Ма той още себе си не слуша. А моите колеги натиснаха червения бутон. Не ми пука. Защото са задръстени. Да, обаче аз като един артист човек смятам, че това, което правиш, никак не е лошо. Просто трябва още малко време и репетиции, Гибо. Колеги, какво мислите? Професоре? Виж какво, моето момче, живота, това е поредица от изпитания. Мисля, че трябва да се упражняваш и това, да, което ни казваха, когато тренираме плуване, не сменя и стила в коридора. То си има хора, които ме харесват. Знам, че вие не сте един от тях. С тази прозорливост ме плени, да ти кажа. Гиво, баба ти знае ли какво правиш, бе? Да, знае много ясно, да не е сляпа. А какво мисли за това, което правиш? Подкрепя ме. Имам неблагоразумието да съм те гледал в ТикТок и съм виждал много интересни работи. Още много ще виждаш. Сигурен съм, след това участие съм убеден, че ще пръсне жестоко. Колеги, ако искате да гласуваме вече, Евелин, мила, от мен имаш не. Мерси. Нико? Не. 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 Казвам не. Добре. Гибо, сега да ти кажа нещо. Подкрепям те, защото знам, че живота в малък град, животът с баба ти не е лесен и трябва да направиш нещо, за да те видят. Обаче трябва ти още малко работа. Искам да се амбицираш и действително да си изпипаш номера. Затова ще те очакваме следващата година, ако съм жива и здрава, разбира се. А сега ти давам не и всъщност с 4 не продължаваш напред. Но поздрави на баба ти! И продължавай, продължавай. Да, разбира се, благодаря. Благодарим ти. Не ме забравяйте. Трудно ще бъде това. Вие виждали ли сте го в интернет, бе, хора? Гледали ли сте Гибо Бейби? Ние нямаме толкова свободно време. Еми е това, което го виждаш, само че се снима в гората, има едно видео, в което седи се кучи Гибо Бейби. Разбираш ли, Джорджано ли от Лясковец, какво става там? Гибо Бейби продължава и никой не може да го спре. Добър ден! Как се казвате? Румяна Тодорова. Какво ще ни покажеш? Рок на AC/DC. AC/DC! Сцената е твоя.
Жени, личи си, че ти е приятно. Това прави ли те щастлива? Много. А така. Това е важно. А събирате ли се приятели да танцувате така? Хода на забава. Петък и събота. Петък и събота, ми идеално. Айде, Руми, че с мама утре сутринта двете сте на телк. Румяна, аз имам една моя си дума, дето си я използвам. Ти много ме забавли. И ти се забавляваше. Благодаря. И даже ще си извада въображаемия пистов, ще си го зареда и ще стреляме така от кеф. Да гласуваме, Кате. Миличка, Руми, от мен имаш да. Казах, не искам. Руми, аз съм по-послушна и ще ти кажа не. Да, добре. Руми, ние те заобичахме за изключително кратко време и може би си един от най-цветущите хора дошли в България Търси талант този сезон. От мен имаш не. От мен имаш не, но продължавайте, събирайте се, танцувайте и се гледайте един друг щастливи. Всичко хубаво! Страхотно си! Чао! Абе, хора, ние какво гледахме, бе? Ти видя ли? Тази жена... Аз съм уау! Възрастна, какъв танц даде и то на ACDC. Аз бях в тотален попрец. Имаше момент, в който се беше уморила според мен, ама не се предаде. Да. Айде да влезе някой да изсвири нещо на рояла, на състигулка, на вилнича. На арфа. Айде малко на арфа, айде нещо хубаво да чуем. Здравейте. Здравейте, кои сте вие? Представете се, моля. Аз съм Ерсан Шериф, град Шумен. Аз съм бабата, придружител. Вие сте му баба? Да. Придружител. На Ерсан? Да. Как се казвате? Мукадес Халилова. Баба и внуче. Какво прави вашия внук? Йоника, барабаните. Извинявам се много, но български не може да знаеш, защото на 5 годинки беше заминал в Турция. Оттам идва сега тука. Да. Учим се по-малко. Свири, по сватби ходи, рождени дни. По сватби? Да, по сватби. По интернета, по WhatsApp, намират го и ходя да свири. Тук при баба седи. Ами сцената е ваша, заповядай, Ерсан. Добре дошъл. Благодаря. А той ще свири на двете неща. Ето, веднага, превъртя, превъртя. Малко на Дейвид Гетта ни преди. Айде,
Килима! Майко! Килима, Килима! Килиме! Килима, гори бе! Килима, гори! Але, Килима! Абе, взимата уискито си, Килима! Уискито свърши! Абе, Килима! Казете, Килима! Гори, Килима, хора! Вие не бъдете толкова звесели, бе, зад вас, гори, бе! Ей, Ерсале, ти ни запали, бе, момче! Але, ти ни баба, ти ще скача, бе! Леле, Ерсале, ти си голяма работа, бе, моето момче. Ти си one-man show, ти сам направи такъв купон, вдигна публиката, баба ти и тя стоя огън, вие направо ни побъркахте, бе. Благодаря, thank you. Ами, thank you, thank you, ама си си го заслужил. Превъзбудих се някак си. Леле, е как няма да те канят по сватби, ти си уникален, ти сам човек трещиш тази цялата сватба, ти обслужваш, бе. Ти каква баба имаш обаче, човек? Значи това... Благодаря. Ева, мадам, вие сте просто невероятна. Това толкова да си обичате внучето, за да му идисите на акъла. Баба школа на талантите, ще ми поливаш ли с огън на барабанчетата и ти веднага. Това беше все едно му наливате допълнително. Е, така изглеждаше все едно на мекичката му слага пудър захар отгоре. Толкова миловидно му слагахте спирта по барабанчетата. Наистина, One Man Show направи тук целия кеф на залата и мисля, че това ти беше целта. Постигна си е идеално. Идеално. Благодаря. Професоре, какво мислите? Абе, Ашко Сум, бе, много хубаво беше, бе, много беше приятно. Ашко Сум. Ама накрая, там, като запалихте огъня, да, викам, щех да стана пишман, тук пожар ще направите. Развесели ни, да знаеш. Е, сега чак разбрах, защото аз съм отново, от много скоро в играта, сега чак разбрах какво е да запалиш публиката. А така. Представяш, запалиш публиката. Ако бабата беше излязла по-рано с огъня, нямаше да ти натисна червения бутон. Ами добре, тогава да гласуваме. Какво ще кажеш ти? Моята оценка не е само за теб, а и за двама ви, защото това си беше сценично изпълнение. Имаш да. Благодаря. Професоре! Професоре! Публиката, какво да каже, бе? Да! А! Thank you! Еми, въпреки огъня и това, че сте ми много симпатични, все пак аз мисля, че това е по-подходящо за сватба, а не за България Търси Талант. Затова от мен имате не. Ами хора, за сега имате две да и едно не. Аз ви казвам с най-голямо удоволствие да, защото много ми харесва. Благодаря! Браво, браво! Е, Санчо, продължавам. С три да и едно не, продължавате. Благодаря, thank you. До скоро. Чао, чао. Чао, чао. Thank you. Thank you. Чао, thank you. Според мен този човек трябва да стане таланта на България. Той вече стана. За още ексклюзивно дигитално съдържание гледайте още от България Търси Талант на talent.btv.bg.